Добър ден на всички участници, колеги агрономи. Желание нашият семинар, който се организира от фирма Тимак Агро България. Като идеята на този онлайн нестандартен уебинар, както го наричаме, е именно в тази нетипична обстановка тази година да можем да представяме нашите активности и да ви служим като оръжие. Цел вашите ресурси, които сте предвидели за лесно подхранване, ние да ви помогнем и да ви насочим вниманието именно към зимните, т.е. есенните култури, които са пшеницата, ечемика и рапицата. Като днешната тема ще бъде ролята и влиянието на лесното подхранване при есенниците, при есенните култури и въздействието на макро и микро елементите, приложени през надземната биомаса, така нареченото извънкорено подхранване. Като преди да споделя начина и практиките, нали, каквито правим ние, нашият екип от агрономи в цяла България и това какво ще ви посъветваме, искам да дам думата на главен асистент доктор Минев, с който работим отлично вече 4 години. И той има така богат опит с продукти на фирма Тимак Агро от групата както на гранулираните, така и на течните коренови и лесни вегетационни биостимулатори. За мен е чест да го представя и да дам думата на главен асистент доктор Минев, като той ще ви запознае основно с влиянието и необходимостта от макро и микро елементи, приложени като подхранващо лесно торене. Казвам се Николай Минев и съм преподавател в катедра агрохимия и почвени знания в Аграрния университет Пловдив. С фирма Тимак Агро работим вече четвърта година, като изпитваме редица продукти на фирмата, гранулати, течни биостимулатори, като акцента на нашата работа е основно на лисните биостимулатори, които прилагаме при редица култури, като пшеница, слънчоглед, царевица и лавандула. В годишното ни сътрудничество с фирмата се дължи на сериозния подход към прилагането на нейните продукти, към конкретните почвено-климатични условия, които са в нашата страна. Тоест, тези продукти, които предлагат на пазара, които ви се предлагат в практиката, са изпитани еднократно. Веднъж от фирмата производител и втори път от наша страна, което говори така за един сериозен подход, един професионализъм, като ви предлагат тези продукти, вие да знаете, че те са така щателно изпитани. Изпитаните при нас продукти, течни продукти, лисни продукти, са от групата на така наречените биостимулатори, които освен един микс от макро и микро елементи, съдържат в себе си и редица биологични активни субстанции, като глицин, бетаин, азеатин, активирани хуминови фулвокиселини и така нататък. Тоест, освен на хранително ниво, тези продукти действат и върху физиологичния статус на растенията, стимулирайки неговите физиологични процеси, растежът на коренната система, т.е. за едно по-активно и целесъобразно постъпване на хранителните вещества в растенията. Необходимостта и ефектът от лисното приложение на хранителните елементи изцяло зависи от тяхната достъпност в почва. Ето защо при редица проблемни почви, защото почвените условия са различни в
различните краища на България, възниква и необходимостта от лисното им внасяне. Поради тази причина, лисното хранене се явява не като някаква прищявка, а като необходимост при различни проблемни почви и различни проблеми по отношение на климатичните условия. По тази причина в първата част на днешния вебинар аз ще започна с проблемите, които биха наложили задължителното лисно внасяне на хранителните елементи при селскостопанските култури, като тематично ще дам примери с основните култури, които са сега на полето, а именно пшеницата и рапсата, когато коментираме съответно дефицит. Темата, която ще презентирам в първата част на днешната ни среща, е ефективност на торенето с макро- и микроелементи, в зависимост от почвено-климатичните условия и роля на лисното торене в съвременното земеделие. Първо, факторите, които влияят върху усвоимостта на основните макроелементи, първо на азота. Азота знаем, че е един органогенен елемент, влияе върху натрупването на биомаса, върху качеството на зърно-житните култури. Кога имаме проблеми с усвояването му? Припочва с алкална реакция, т.е. припочва над 7,5. Има голям риск от газообразни загуби на амониев азот, от амониевите торове и карбамида. Втори аспект на усвояването на азота е внасянето на органична материя в почвата. Става въпрос за органични торове, като борското, голямо количество растителни остатъци, които стимулират намножаването на микроорганизмите, които пък от своя страна се явяват като конкуренти на културните растения. Основен проблем е измиването на нитратния азот извън корена на обитаемата зона. Излишъкът на почвена влага също способства за загубите на азот поради процесите на нитрификация, защото внасянето му също трябва да бъде съобразено с обилността на почвената влага. Излишъкът на амониев азот също намалява достъпността от своя страна на изцяло като азотно хранене на растенията и затова внесените азотни торови норми трябва да бъдат оптимални. То се опасва до дефицита, дадени са примери с пшеница и с рапица. Дефицитът на азот възниква най-напред по най-долното по старите листа, където при обследване на посева може да се види, да се прецени за един възникващ азотен дефицит, намаляване на редукция на биомасата, т.е. растенията са по-слабени в развитие, отмиране и изсъкване на долните листа. Ето защо, особено тази година, както вегетацията поради високи температури при пшеницата почти не спря, много често по масовите посеви така се появиха тия признаци на недостиг на азот. Втория проблем в агрохимията, в храненето на растенията, това са усвояемостта на фосфора. Това е сравнително подвижно за почвата. Кога фосфора става неподвижен и неосвоим за растенията? Когато имаме ниски температури, студени, влажни почви, намалява подвижността и усвояемостта на фосфора за растенията. Ниското почвено pH, т.е. под 6, или пък високото почвено pH, локалната реакция над 7,2-7,5, намаляват усвояемостта на фосфора. Ето защо внасянето на фосфорен, лисното внасяне на фосфорен ток може да преодолее тази депресия в фосфорното хранене на този етап от развитието на растенията при ниски температури, при обилна влага в почвата. Също така, високите нива на желязо и калци също могат да ограничат подвижността на фосфора поради възникване на връзки между тези елементи. Високите фосфорни торови норми потискат усвояването на желязо и калци. Това също трябва да се напредва. И до проявата на така наречените хлорози или пожълтяване на така. Токи високите фосфорни норми, азотното торене, извинявайте, може да повиши фосфорното съдържание чрез стимулиране и растежът на корени и понижаване на почвеното pH чрез абсорбцията на амониевия ион и повишаване разтворимостта на фосфорния фосфор. Това се отнася до дефицита на фосфор. Съвъзвестен факт е, че започва с полиловяване, т.е. антоциянова окраска по тъканите, и то започва от най-долното от старите листа.
както се вижда на картинките, които съм избрал за вас, тази антоцианова окраска започва в най-долните етажи при ракицата и при пшеницата с последващо отмиране на тъканите или така наречената некроза. Другото, което е, може би ви прави впечатление в долу в дясно, дясната снимка, е, че имаме оптимални крайни с фосфор растения и растения от ракица, които имат дефицит на фосфор. Тоест има контраст между лявата и дясната снимка. Тя е в начало на цъфтеж, като ракицата, а в дясната страна е изостанал в растеж развитието. Това се дължи на слабо развитата корена система при главилащо за фосфор. Също така антоциалната окраска при растенията, при някои култури, защото не само някои култури могат да образуват антоциалната окраска, виолетово цветяване, може да се дължи на някакви стресови фактори, не само на недостиг на фосфор, стрес по отношение на ниски температури, по отношение на химични вещества, които се внасят по време на вегетацията, механичен стрес. Третият елемент, това е калия, който е отговаря за устойчивостта на растението, който отговаря за имунитета, ако щете на растението, който отговаря за качеството на продукция. Какво влушава постъпването на калий в растението? Това са сушата, лошия дренаж, при уплътняването на почва. Това са именно фактори, които потискат растежът на корена и намаляват усвояването не само на калий, но и другите хранителни елементи. Също така магнезия, манган и калциевия дефицит се задълбочават при излишък на калци. Високите нива на калци или магнезии могат да ограничат постъпването на калий в някакви почви. Калия, симптомите на калий също се почват да бъдат. От най-старите листа, какво се наблюдава? Наблюдава се една хлоротична, т.е. жълта ивица, която се спуска от върха към основата на листата татура, както виждате на слайда, и при ракицата, и при пшеницата. Преодоляването на калиеви дефицит е постфактум. Ето защо, ако имаме недостиг на калий, поради неговата трудна подвижност, ние не можем да направим при един посев, например, пшеница нещо. Защото той трябва да се внесе предсеитбено или с дълбоко преобработване. Ето защо единствения вариант е при недостиг, възникнал вече недостиг на калий, не да го внесем без. Са факторите, които влияят на едни малко неглижирани от макроелементи, това са калция, магнезия и сяра, първо на калция. Калция е в недостиг при почва с високо pH във вашия знайдава, тъй като калция образува множество неразтворени връзки, което го прави неразтворен за растението. Високите нива на азот също могат да намалят достъпността на калция. Наблюдаваме недостиг, дефицит на калция. Което ще видим как се отразява на растение. Наличието на конкурентни на калция иони, т.е. процес на антагонизъм между елементите, също може да предизвика калцият недостиг. Например, високите нива на натрия, калия, магнезия, това са все антагонисти на калция, могат да предизвикат дефицит на калция. Високата влажност на почвата също потиска усвояването на калция. Започва недостига на калци. Започва от върха. Започва от вегетационния връх, където се наблюдава процес на некроза, т.е. отмиране на тъканите, както виждате на слайда, върховете и цветоносите на рафиците са кръмнали, изсъхнали. Ето защо много често той се бърка с недостига на бор. Магнезия, той е един много сроден елемент с калция. И при какви условия бихме могли да наблюдаваме недостиг на магнезия? Недостиг на магнезия може да се наблюдава при pH по-малко от 6. Това го имате предвид при кисели почви. И е почти неусвоим магнезия за растение. Ето защо при такива почви вие нямате почти никакъв вариант, друг вариант, освен в дадена фаза от културата да се внася лисно. При бедни, песъчливи почви с ниска задържаща способност, нисък абсорбционен капацитет. Високите нива, ето тук става въпрос за антагонизъм, на калия, калция, азот, също могат да доведат до дефицит на магнезия. По-високото количество на уменен магнезия, отколкото на уменен калций, ограничава снабдяването на калций. Тоест, тия два елемента от
въпреки че са сроди, също са антагонисти и сами по себе си. Признаци на магнезиев недостиг, на магнезиев дефицит, една междужилкова хлорозия, която започва от най-долните етажи от растението. Тук характерното е симетрията. Една симетрия паралелно на главната жилка, която се появява тая хлороза или пожълтяване, след което много бързо, до 48 часа, тая тъкан отмира и листата отказва. Ето защо превенцията на магнезиевия недостиг е така доста важна по отношение на културите. Сярата. Един също органоген елемент, който много се прилича с този с азот. И кои са факторите, които намаляват съдържанието на сера в кожа? Запомнете, че серата е по принцип дефицитна в кожа, поради своето измиване. Количеството влияе се от количеството и типа на почвените съставки, на почвените колоиди. Каква е корелацията? Когато имаме повече глина, по-глинеста почва, имаме по-малко количество сера. Когато имаме алкална реакция на почвата, може да очакваме недостиг на сера. Ниското съдържание на органично вещество, леките, съчливи почва. Възможно е, подобно на азота, колеги, серата да бъде временно фиксирана в състава на едноклетъчните тела на микроорганизма. Ето защо, когато имаме условия за намножаване на микроорганизми, когато имаме органика, по-голямо количество органично вещество, тогава може да очакваме недостиг или временно мобилизиране на серата от кожа. При анаеробни условия, сулфатните иони могат да бъдат редуцирани от микроорганизмите до сероводород, т.е. да се стигне до безобразни загуби на сера под формата на газ. Подобни условия има в приоризищата. Например, където имаме анаеробни условия и където серата излита в въздуха, губи се във въздуха под формата на сероводород. Ето защо храненето с сера приоризищата е много актуалното. И характерното тук е, че ако сме донесли малко повече, отколкото трябва да се обхвати в почвата, по-голямо количество сера, това пък може от своя страна да предизвика недостиг на молибден. Какви са признаците на серен дефицит? Те за разлика от азота, казахме, че се приличат двата елемента, и по движение в почвата, динамика в почвата и по външни прояви. Но тук, кое е характерното, че започват може да започне симптомите на недостиг на сера от горните етажи на растението. Също се наблюдава депресия, растежа, развитието, биомасата на растението. Виждате, че се залага по-малко цветчета в цветоносната на рак. Ето защо трябва да се следи щателно за недостиг на сера. По отношение на микроелементите, първо аз бих ги разделил на две. Катионите или положителните иони, и анионите. Като по отношение на катионите ще започна с цинка, факторите, които влияят върху подвижността на цинка в общото, знаем, че ще са така доста чувствителна недостиг на цинк. Кои са факторите, които влияят върху неподвижността на цинка в общото? Високата стойност на почвената реакция. Тоест, когато имаме над 7,2, 7,3, 7,5, също така, ниско съдържание на органично вещество, леки, съчливи почви, които се измиват много лесно. Излишъкът на сулфати и фосфати в почвения разтвор също може да предизвика блокиране на цинка. При анаеробни условия цинка се отдаява от почвата и става неусвоим за растение. Условията, при които се потиска растежът и развитието на коренната система, такива като преуплътнени, студени, преувлажнени почви също влияят отрицателно върху постъпването на цинка в почва. Много високите нива, по внимание, на азот, фосфор и калий, също могат да предизвикат недостиг на цинка. Що се отнася до визуалната проява на недостиг на цинк, се наблюдават и дни. Една хлороза, едно пожълтяване и типични напетнявания на лисата петура, които много лесно могат да се сбъркат с някои нападения на посевите от някои петурия. Що се отнася до мангана? Мангана е един от микроелементи, което също така
оказва голямо влияние върху растежите и развитието на зимуващи житни култури, при какви почви може да се наблюдава недостиг на манган, при локални почви, както беше преценка, богати на органично вещество, дени при увлажнение, лошо дренирани почви. Ниските нива на калий също може да предизвикат недостиг на манган. А от своя страна пък високите нива на мед, желязо, цинк също намаляват постъпването на манган в растенията. Медта, известно е, че медта също има сериозно отношение по отношение на добивите от зърнено-житните култури. И тогава много често при бедни на мед почви, когато не се използват мед съдържащи фунгициди, препарати, се налага еднократно, даже двукратно внасяне, лично внасяне на мед, тъй като силно редуцира добивите при зърнено-житните култури. Кога може да наблюдаваме недостиг на мед? При почви с алкална pH, както беше и при предходните два елемента. Богати на органично вещество. Тук вече медта се свързва здраво с органиката в почвата, когато сме внесли някакъв органичен тор, или пък има доста високо хумусно съдържание в почвата, може да се очаква да имаме дефицит на мед. Високите нива, казахме на органичните торове, повишаването на азотното съдържание в тъканите също възпрепятства придвижването на медта от старите към младите нарастващи части на растения. Също така и мангана, високите нива на манган, желязо и фосфор също могат да потиснат усвояването на мед от коренето на растения. Желязото, то е най-макро от микроелемент, т.е. най-голямото число от почвата, също може да се прояви, недостига на желязо, се проявява при алкална pH. Почва с лоша аерация, ниско съдържание на органично вещество, лошо дрениране. При киселите песъчливи почви също може да се наблюдава недостиг на желязо вследствие на измиване или окисляване на желязо. При почви, които са преувлажнени вследствие на прекомерни поливки, особено в началото на вегетацията. Внимание! Внасянето на големи количества торове, които съдържат неприятен азот, също може да задълбочи желязо дефицитната хлороза при култури. Дефицит на желязо също може да се предизвика поради отношение на антагонизъм с излишни количества на мед, манган, фосфор, натрий, цинк, както и при недостиг. Що се отнася до анионите, т.е. отрицателното заредените хранителни иони за растенията, това са такива важни иони като бора и като молибдена, те се отнасят към отделна група химически. Първо бора, той е най-разтворим при кисели условия. Когато имаме локални условия, той е почти неустроен за растенията и очакване проблеми. При киселите почви той се среща под формата на борна киселина, която е пък лесно устроена за растенията. При кисели, песъчливи почви, разтворимите борни торове може да се измият сравнително лесно. При високо стойност на pH борът е по-слабо достъпен за растения, казах. Това се дължи на варендуцирана фиксация на този елемент, глинести частици и други минерали, тъй като калциевия и натриевия борати са слабо разтворени. Откъде започва недостига на бор? Започва от връхните части, подобни на калция, от натриевия елемент. Ето защо казах, че трябва път се бъркат. Наблюдава се депресия в растежа и развитието, закърняване на растежните точки, деформация в растежните точки, както виждате при ракицата, накъсване на листната пътура. Ракицата е една боролюбива култура. Ето защо борът, особено при неутрални локални почви, е задължително, внасянето на бор е задължително мероприятие по отношение на технологията на правене на култура. Ето защо, поне в фаза бутонизация, тъй като знаем, че от бутонизация до масово изцъфтяване е по-дълъг периода, е задължително внасянето поне веднъж на някакъв бор съдържащ листа. Борът също така е известно, че е трудно усвоим при ниска почвена влага.
сушите депресират силно придвижването и усвояването на това. Също така при леки, скелетни почви, бедено органично вещество, което се наблюдава дефицит на боли. При почви с високо съдържание на органично вещество, обратно на метка бора има по-добра подвижност и растенията го стоят по-добре. Достигът на бор, другата специфика на този елемент, е, че намалява подлъщането на вода. Т.е. той депресира недостигът, депресира водния баланс в растението. Както и на придвижването на захарите в растителния организъм. Молибдена е в най-малки количества от микроелементи. И той, за разлика от другите микроелементи, той пък е неусвоим в кисели почви. При такива условия елементът реагира с почвените минерали, като силикати, железни, алюминиеви съединения и така нататък. И при такива почви винаги трябва да очакваме при кисели почви недостиг на молибден. Какъв е изхода от тази ситуация? Варуване на почвите и внасяне на физиологично алкални права. Характерно за молибдена е, че използването на фосфатите от растенията благоприятства усвояването на молибдена обратно. Поради тази причина молибденовите соли се внасят заедно с фосфора на обедния на молибден почва. Внасянето на високо количество торови, съдържащи сулфати и амониев азот, може също така да повлияе отрицателно върху отстъпването на молибденовите растения. Какви са признаците на молибденов дефицит? Деформация на листата петура, хлороза, т.е. пожълтяване от долните етажи на растенията и намаляване на фотосинтетична потенциал на растенията, а оттам и силна редукция на домовете. И няколко думи накрая за листното турение, за предимствата, за недостатъците на листното турение. Листното турение не задоволява, характерното за него, че не задоволява храненето за дълъг период от време. Тоест, то няма последствия. Листното турение трябва да бъде допълнение на почвеното турение, т.е. на почвеното хранене на културите. И не трябва да ги разделяме тези две басени на хранителни вещества. Просто едното трябва да допълва другото. И е като предимство, че е ефективно за критични периоди от растежа и развитието на дадената култура. Това е ползата и необходимостта от листотурение. Ползата от екологичен аспект е, че намалява химическото натоварване върху околната среда. Всяка година се внасят тонове, торове, птици, хиляди тонови торове на площата. А листотурение се внася директно в органите на растенията, в листата, което пък от екологична гледна точка е в добра позиция. Също така, това е функцията да предпази или предотврати някакъв временен, преходен недостиг на хранителни елементи, когато нуждите от тях превишават усвояването от корени. Тоест, когато имаме интензивен растеж и развитие на растението. В периода на отрастване, когато се формира голямо количество биомаса, даже почвите могат да бъдат добре запасени с дарени микроелементи, обаче поради интензивния растеж на културата, е необходимо и наложително да се внася допълнително количество от дадения макроелемент. Какво е другото предимство? Че при отдоляване достига от микроелементи за текущата култура или вегетация. Биоподсилване на житните и зърнено-бобовите култури на рапицата, това означава, че когато е в комбинация, когато са в комбинация хранителните елементи, влияят върху физиологичния статус на растението. Тоест, преодолява се дефицит на влага и така нататък, подпомага за преодоляването. Внасянето на хранителни елементи на почви с ограничена подвижност и достъпност, неблагоприятна реакция, казахме на почвата, водно съдържание и така нататък. Другото предимство е, че дава
конкретно хранителните елементи точно там, където трябва, т.е. в органите на растението, в листа. И се избягва този разход на енергия за транспортирането от корените към нарастващите точки и плодовете или стопански ценната продукция за това. Снабдяването с хранителни елементи също е листното внасяне е важно и при култури с дълбок коренова система. Когато поради слабата си подвижност, фосфора, калия и калция, например, са неподходящи за повърхност на внасяне. И както остава преди дума в уводната част, е, че листното корене не трябва да бъде последно средство, а трябва да бъде част от технологията за корене в дадена култура. И накрая, като обобщение, може да обобщим кои са предимствата. Естествено, както всяко мероприятие, си има и недостатъци за корене. Предимствата са първо, че нормите са много по-ниски от тези на почвените. След това се постига, че внасянето, листото внасяне се постига по едно по-равномерно разпределение на площите, които претират. И третото предимство, че има бърз ефект и недостига се коригира в рамките на примерно 2-3 седмици и така нататък. Само искам да вметна тук, че ние не трябва да допускаме да се проявят признаци, външни признаци на него. Когато се проявят външни признаци на него, това означава спад в доходите и в качеството. Ето защо ние предварително ние трябва да се знае параметрите на почвата. Води в съвпада. Какви признаци, какъв недостиг бихме очаквали от тези почви, трябва да се знаят изискванията. Когато се вземе тази съвкупност, и когато вземем превентивни мерки, това означава, че такива признаци няма въобще да се появят. Освен това, много често има и скрити симптоми, т.е. без проявата на външните, които също сериозно депресират растежа развитието на културите и намаляват плодовете. Кои са недостатъците на листото? Първо, пригори по листата при висока концентрация на разтворение. Ето защо трябва много да се внимава с концентрациите. Трябва да се спазват точно тези концентрации, които са предписани за съответния листен тор или биостимулатор. Често нуждата от хранителните елементи е висока, когато растенията са малки и листната повърхност не е достатъчно за отстояване посредством листата. Т.е. по-голямата част от разтвора отива не върху листата, а върху почва. Не е възможно получаването на максимални добиви, ако листото торене се забави и се приложи след появата на видимите симптоми. Тоест, пак повторен, трябва да се действа превентивно. Да изпреварим този недостиг, проявата на този дефицит по растение. Естествено, недостатък е, че няма последействие за разлика от почвените торени. Когато торим с фосфор, с калий, даже и с азот до известен степен, има някакво последействие за следващите култури. Тоест, те могат да използват част от тези култури. И като листото торене се влияе само за този момент, който ние ги внасяме. И също така, относително по-високи цени, то се отнася до разходите по отношение на двукратно, понякога път се налага двукратно внасяне на дадените макро-микроелементи. Също така е възможно и съчетаването с пестициди, но тук трябва да се подхожда много внимателно. Тъй като по някой път комбинацията между листните радиостимулатори и дадените пестициди може да доведат до сериозните увреди по надземната част на растението. Сега давам думата на господин Ивайло Миланов, за да продължи със следващото. Аз искам да благодаря от името на от моя име и от името на екипа на фирма Тимак Агро България на главен асистент доктор Минев за прекрасната презентация, за
за опита, който сподели с всички нас, защото извън кореновото подхранване е изключително важно и е немалко перо в съвременното земеделие, като то има за цел да подобрим фитосанитарният и физиологичен статус на културата, за да може тя да бъде по-стабилна, да бъде по-устойчива на външните неблагоприятни климатични условия, да бъде по-устойчива на фитопатогени и така нататък. Като на мен се пада честа да ви споделя малко по-практически неща, които смятаме, че ще ви бъдат от голяма полза. Именно да споделим нашият дългогодишен опит. Първоначално ще започна с тънкости при употребата на продуктите за лесно подхранване и какви могат да бъдат те. Защо искам да насоча вниманието ви именно към тези тънкости? Ще започна първо с фитосанитарният статус на културата. Защо? Защото именно в рамките на Източна България в момента, а и не само, така есенните култури, не само пшеницата и рапиците, там където не успяха да навлезнат в една фаза розетка, не успяха да, как да кажа, да презимува добре, има и измръзнали растения. Този фитосанитарен статус в момента е сведен до изключително немалък стрес. Това се случи, защото първо, че нямаше тази снежна покривка, която би допринесла благоприятно за културата. Тоест сланите, които падат, ниските температури, които паднаха след, нямаше да има такива поражения, ако имаше, нали, нормално, ако имаше нормално снегозадържане и снежна покривка. В случая какво стана? Имаше високи температури преди две седмици, културите и се разкалиха, излезнаха от зимен покой, ако мога да го нарека такъв. И следствие на това една седмица или повече паднаха рязко температурите, примерно от 18-20 градуса паднаха в Добруджанския район, паднаха дори до минус 18 градуса, което сами може да си представите за какво е реч, т.е. свръх температурни аномалии, което при едни по-прераснали пшеници, дори и рапици, е напълно нормално връхните части на растенията да бъдат осланени. Но на места, където ходим с колеги по микроклимати в различните райони на Източна България, се наблюдава дори частично измръзване на възела на братене. А там, където не е стигнал замръза до възела на братене, се наблюдава физиологична реакция, която е напълно естествена за пшеничената култура, да възпроизвежда нови братя, т.е. да стимулира братенето, което е по-нормално. Пак казвам, по-прерасналите посеви са по-уязвими и са по-засегнати, но това нещо не означава, че културата няма да се възстанови при възстановяване, т.е. при вече трайно задържане на положителните температури. Очакват се отново такива и моята препоръка е и препоръката на нашите агроном-търговски консултанти е именно да съобразявате този фитосанитарен статус на културата и да не прибързвате към употребата на лесни торове и биостимулатори, особено там, където има влияние и където земеделските производители са си закупили или те първо предстои да закупят, да изчакате малко. Културата малко да се възстанови, т.е. да се задържат повече положителни трайни температури и тогава вече вие да може да приложите, защото в противен случай, когато сега в момента културата е стопирана и стресирана, подаденият от вас биостимулатор или листен тор няма да бъде усвоен от културата, защото тя се намира в стрес, няма кой да асимилира този продукт, който ви сте избрали за вашето стопанство, няма кой да го асимилира, така че парите ви ще отидат до известна степен на вятъра. Така че моят съвет е да изчакате. Второто нещо, което трябва да бъде съобразено и което е от изключителна важност, това са именно абиотичните фактори. Защо? Защото тогава, когато имаме по-ниски температури, отрицателни, редуване на ниски с положителни температури, тогава културата е затруднена, няма активна вегетация и съответно те биха компрометирали
ефективността на тези продукти, които сте подбрали за вашето стопанство. И това, примерно, същите са в момента абсолютно условията, които аз ви казах в втората, т.е. в първата подточка, която е, да не ги използвате, защото когато имате такива нестабилни температури, употребата на тези продукти ще бъде дискредитирана и няма да имате тази полза от продукти, която вие търсите, защото всеки един лев инвестиран в стопанството ви очаквате нещо на среща, а когато го направите неправилно или когато някой ви посъветва да направите нещо и в крайна краища е неправилно, тогава ви губите немалко пари, което, нали, вас пряко ви интересува. А и самите нас, когато ние имаме лоши резултати, следствие от неправилно позициониране или неправилна употреба на продуктите, напълно нормално е като ваш рефлекс да кажете, че продукта не работи и да не закупите. И именно за това споделяме ноу-хау на фирмата, защото продуктите са много, но ние държим да се вслушвате в съветите, които ви даваме и да ги използвате продуктите по предназначение. Активни съставки на продуктите за лесно подхранване, които, нали, следващата подточка. Какво имам предвид? Сега на пазара има много продукти. И вече тук засягам конкретно, нали, продуктите, които могат да откоря от много, които са на българския пазар. Това са именно активните съставки. Сега има много продукти, които са соло, примерно само микроелементи, или пък само аминокиселини, или пък комбинация между аминокиселини и микроелементи. Така ние на вас предоставяме успешна практика с комбинация от няколко активни съставки, каквито са фитохормоните, примерно, каквито са аминокиселините, каквито са активираните хуминови и фулвокиселини в кореновите биостимулатори, каквито са и макро- и микроелементите. Така, когато това ви го казвам, защото да си направите сметка, когато ви дойде на дневен ред, а то именно е този момент подходящ, да си правите съпоставка между един и друг продукт, трябва да имате предвид какво е съдържанието на конкретния продукт, на който се спирате, и в какво се би изразила разликата в разход на декар. И когато сборувате, примерно, микроелементите с макроелементите, аминокиселините, фитохормоните, хуминовите и фулвокиселините, тогава ще разберете, че в един продукт сборувани излизат икономически по-изгодни, отколкото вие да си ги купите по-отделно и да ги сборувате. Защото има и друго нещо, когато ги купите по-отделно и ги миксирате тези активни съставки, не е гаранция, че те ще бъдат съвместими от това, което говорих по-рано. Така че икономически по-изгодно за вас е да си вземете комбиниран продукт, който работи в няколко направления. Подобряване на физиологичната активност, подхранване с ключови микро- и макроелементи, подаване на хуминови и фулвокиселини, които ви казах в случая, които са в Fertiactil, групата коренови биостимулатори, и аминокиселини. Така, и за това сега ще се спра на основата на нашите две гами, които са при есенни култури. Ще говорим не само за есенни култури, пшеница, ечемик и рапица. Това е именно групата на нашите коренови биостимулатори, Fertiactil. Основата аз ви загаднах. Основата на Fertiactil е именно глицин-бетаин, който се изразява в антистресовото действие. Това го взимайте се едно като чадър на културите от неблагоприятни условия, каквито примерно могат да бъдат редуването на ниски с високи температури, рязкото засушаване, което се провокира усърдната транспирация на културата, т.е. изразходване на влага, която е нужна за по-късен етап от фенологичното развитие на културата. И така, примерно глицин-бетаина влиза роля на като осморегулатор, а глицин-бетаина се синтезира в почти всяко едно диво растение, като там няма, там антропогенният фактор не е намесен, т.е. човешката ръка не е намесена, а именно в агроценозата, хората, които трябва да управляват успешно развитието на културите, сме ние, така че когато го добавите, нали, в конкретен случай, вие може да разрешите именно някои от тези проблеми, които ви споменах. Другото нещо, което е с изключително значение, което го насърчава употребата на по-ранните етапи, това е зеатинът.
зеятинът е фитохормон и на практика какво прави в растението? Той насърчава усърдното деление на клетките, което е концентрирано към зоната на нарастване на подземната част, т.е. на коренната система, на асимилационният апарат на тези култури и стимулирайки делението на клетките, ние ускоряваме и подобряваме развитието на коренната система, на коренните властинки, на практика, които играят съществена роля върху изхранването на растението и върху снабдяването му в критичните, а и не само в критичните, снабдяването на вода от по-долните слоеве на почвата. Третата активна съставка, които са активираните хуминови и фулвокиселини в групата FertiActivo, то те, този продукт, прилагайки го по-рано, е предпоставка, нали, че културите ще са в по-ранното си развитие от вегетационния период, не покрили почвата или пък не затворили се още редовете, което означава попадане на немалка част от работният разтвор, включващ също в него и коренови биостимулатори, да попадне върху почвата, като ролята на хуминовите и фулвокиселините е именно да влизат акропетално през коренната система, през почвата, т.е. да нямате загуба на разтвор. Т.е. попадналият разтвор, който е върху почвата, той ще се усвои благодарение на хуминовите и фулвокиселини през коренната система, поксилима акропетално. И четвъртият компонент, който казвам за това, е хубаво да се подбират и продукти, които са комбинирани и които ще извършат много работа с едно приложение. Това са макро и микроелементите, като ще се спра по-подробно, конкретно във всеки един продукт, какво е неговото съдържание. И с това завършвам за FertiActivo. Основата на FertiLeader, това са листните вегетационни продукти. Разликата между едните и другите е, че тук няма зеатин, има изопентанил аделин, това е цитокинин, който на практика играе съществена роля върху предвижването и транспортирането на макро- и микроелементите в самото растение, защото знаете, че не всички хранителни вещества са подвижни в самото растение. Едни могат да бъдат подвижни в почвата, а не подвижни или слабо подвижни в самото растение. Така че именно ролята на цитокинините, какъвто е представителят изопентанил аделин, той спомага за успешното циркулиране във всяка една част на растението, успешното циркулиране на тези хранителни вещества благодарение на тази съставка в растението. Глицин бетаина също е включен в състава на FertiLeader, който казах, че има силно изразено антистресово действие. Тук също има аминокиселини, т.е. в предходната група няма. Тук има включени аминокиселини, които на практика играят ролята за като енергийна единица, т.е. аминокиселините на практика са енергия. Ние подаваме готова енергия за растението, за да няма излишен разход на енергия, а тези аминокиселини, нали, снабдяват, т.е. примерно както сега идва излизането на зимен покой на културите, ние ще дарим един допълнителен тласък на културата, тя да тръгне по-успешно, да излезе от този стрес, който се намира в момента и на практика да влезе активно в активно вретенение. Другите съставки, които са в състава на FertiLeader, това са макро- и микроелементите, които вече на по-късен етап стават различни, т.е. на по-късен етап активно вретенение, примерно, или пък стрелкуване и вече разклоняване, цъфтеж, примерно, по-късно рапицата. Има включени макро- и микроелементи, на които ще се спра на следващите слайдове. Като цяло това беше основата и защо ви го казвам и ви го споделяме, нали, това нещо, което говорих до момента, именно защото в тези 5-6-7 подточки, на които се спрях малко по-детайлно, много често в управлението на културата се допуска грешки и после търсим вина в продуктите, а не в момента на приложение, в концентрациите, смесимостта и абиотичните фактори, които все повече се променят и ние трябва да се адаптираме към тях. В следващите няколко слайда ще ви представя накратко позиционирането на някои от нашите продукти, на които вие може да разчитате при пшеница и ячмен в случая. Като основен продукт, който е за коренно действие, който споменах и от групата на кореновите биостимулатори, това е именно FertiActivo Trium. Той е МПК продукт 5-5-7 конфигурация плюс ключови за развитието микроелементи. Това е цинк и манган
именно прилагайки цинк и манган в тази по-ранна фаза от развитието на културата, т.е. вече излизане от зимен покой, братене, защото предстои пролетно братене, пшениците, които са, нали, в нормална фаза, пък има и култури, които вече дори са на първо коляно, съм обикалял такива посеви. Точно в този момент, прилагайки цинк и манган, именно фертиактиотриум, прилагайки го в фенофаза, примерно тези, които са го прилагали на есен, фенофаза, примерно трети лист, неговото ограничение е примерно до фенофаза братене, защото благодарение на активната съставка зеатин и на хуминовите и фулвокиселини, неговата сила е именно в началото да може да се насърчи коренната система. Сега, когато културата излезе от зимен покой, тя има един рестарт. Тя отново, защото има отмиране на старата коренна система, тя се вижда на покафенява, вече отмрява, вече ще дойде стимулиране вече на адвентивната коренна система, която на практика ще изхрани до края на вегетационния период пшениците и ечемика. И в този етап ви може да стимулирате образуването на нова коренна система, заздравяване на възела на братене и там, където пшениците имат пролетно братене, вие да подпомогнете пролетното братене и подавайки на цинки на манган и на азот, фосфор и калий, вие подпомагате много по културата да излезе от зимния покой да си продължи своето фенологично развитие. Вторият продукт, който препоръчваме употребата при пшеница и чимик, това е именно от групата на Fertilider гамата, това е Fertilider Access, много добре разпознаваем на българския пазар, с високо съдържание на фосфор, с високо съдържание, подчертавам, на цинк и много задоволително съдържание на манган, което позволява неговата употреба за пшениците, примерно, които нямат нужда, които са много добре братили, които примерно са добре гарнирани и няма нужда от, тоест, от стимулиране на това, което ви казах на предходния слайд. Вие именно може да се възползвате от Fertilider Access, който прилагайки го от фенофаза братене до флагов лист, а и която е критична фенофаза, примерно края на братене, начало на вретенение, първи стъблен възел, тогава протича процеса на органогенезиса и културата е много уязвима към външни фактори, а и е много отзивчива към листното подхранване именно в този момент, като цинк съдържащите продукти. Казах, че стимулират процеса на някои от фитохормоните, това са от групата на оксините и бихте повлияли изключително добре на културата, като по този начин може да стимулирате физиологичните процеси и да подобрите фотосинтетичната активност на самата култура. Втори продукт, който е много добре разпознаваем също вече от 3-4 години на българският пазар, това е Fertilider Reim. Това е соло продукт по отношение на макро и микроелементите. Съдържанието му е 11,9% мед. 11,9% мед е сериозно количество, което прави неговата употреба именно още от самото начало. Тоест, може да започне употребата му както при Fertilider Access. От края на братене, начало на братене, когато протича органогенеза, която е ключов момент от развитието на културата и когато се формира немалка част от добива на конкретният сорт пшеница или ечемик. Също така може да го използвате в фенофаза трето коляно, когато пък се образува и зачатъците на мъжките цветове вече в самата пшеница. Също критичен фенологичен момент от развитието на пшеницата. А пък друго нещо, което знаем от агрохимията е, че и от опитите, които извеждаме, е, че житните култури са изключително отзивчиви на лесно подхранване с мед съдържащи продукти. Защо? Защото медта, както знаем, че играе съществена роля върху заздравяването, примерно, ако сме имали благоприятни условия, аз примерно имам личен опит с употребата на такъв тип продукт, т.е. на този тип продукт в градобитни царевици и пшеници, който дава изключително добър резултат върху заздравяването на физиологичния статус на културата. Има и частично патологично, т.е. фитопатологично действие, нали, знаем, много хора използват контактни средства за борба с някои видове гъбни заболявания.
И другото нещо, което е, че този меден продукт, т.е. медта като такава, тя има и функцията като активатор на полена, върху продуктивността на полена. Той се съдържа в прашниковите турбички на мъжките цветове, т.е. на тичинките. Като когато имаме повече продуктивен полен, тогава всеки един ред от класовете, всяко едно класче, има примерно от 3 до 5 класчета, нали, които могат да се формират. Следствие обаче от доброто опрашване и оплождане. Така че мета играе съществена роля върху опрашването и оплождането, именно по този параграф, който ви споменах, върху активността и продуктивността на полена. Другото нещо е, че западната селекция, която е може би 80-90% застъпена в България, именно че се наблюдава много характерен мерен дефицит при тези култури и са изключително отзивчиви. Недостига на мед се изразява в прищъпване, един от тях е прищъпване на флаговият лист, втория е игловидно и леко извито на листната петура и третият вече, който е най-нежелан, но който се вижда вече последен, е недоброто изхранване, следствие от недоброто опрашване на последните редове на класовете на пшеницата, примерно, които аз съм наблюдавал и наистина е често срещано явление, така че този тип продукт е изключително подходящ, без да се колебаете, може да разчитат на него, на неговото действие. Освен и другите три съставки, които ги изброих в предходните слайдове. Сега искам да обърна внимание на 2-3 продукта при маслодайните култури, т.е. при представител от есенните култури, това е рапицата. От групата на кореновите биостимулатори, това е Fertiactiv Starter. Този продукт е изключително добре наложен при маслодайни култури и затова е масло застъпен, нали, при рапицата. Като неговата доза и за всички предходни продукти зависи именно от технологичната ви схема, която ви е препоръчал нашият агроном търговски представител, от това колко и какви продукти ще използвате и дали ще влизате един, два или три, някои влизате четири пъти с подхранване на биостимулатори. И от това зависи дозата и момента на приложение, но този продукт може да го използвате от фенофаза първи същински, втора, четвърта, примерно двойка листа, до фенофаза розетка. Като в начални етапи имам изключително добри резултати, както в Южна, така и в Северо-Западна и в Източна България. Като цяла България се използва, но сега в момента се насещам на находки, които сме постигали наистина просто удивителни резултати, защото някой път, използвайки тези продукти, се е случвало, ние просто спасяваме посеви. Там, където са задържани, примерно по-малко растения, следствие от поройни дъждове, знаете, семето се полага на 1-2-3 см, т.е. върху повърхността на почвата. Когато имаме след се идва, примерно, някой път поройни дъждове, или пък имаме неравномерно поникване, или пък имаме засушливи условия, тогава бройките растения, които сме предвидели, които сме ги посяли, не излизат всичките. Така че и малкото растения, които са останали, ние трябва да се погрижим за тях, да ги заздравим и да останат. Така че с този продукт имаме просто феноменални, наистина уникални постижения в страната, които, нали, в този приложен момент, именно сега вече идва момента културите да излизат от земен покой и вие да се добирате до такъв тип продукти, дали ще бъдат комбинация с борсодържащи продукти, т.е. вегетационни продукти. Няма значение, но такъв тип продукти какво би ви помогнало, именно би насърчил рестарта на културата, т.е. тя да излезе много по-добре от земен покой, да преодолее стреса, който е вследствие от тези слани и липсата на снежна покривка и да развие нова и по-мощна корена система, от където, нали, после е добрата основа за по-мощни и здрави разклонения, които знаете, че формират и добива на рапицата. Следващия продукт, на който искам да обърна детайлно внимание, това е Fertilider Gold.
който също има регистрация и по биологично земеделие. Този продукт е именно с съдържание на високо съдържание на 5,7% на бор и 0,35% молибден. Какво налага употребата на бор съдържащи и на молибден съдържащи продукти в маслодайни култури с представител от есените култури? Това е рапечната култура. Именно, че бора, освен, както всички знаем, нали, че спомага опрашването, оплождането на културите, нали, да имаме по-добър завраз, да имаме повече наброй шушулки и изхранени, нали, с семенца. Именно приложението му, примерно, е от фенофаза розетка до, примерно, жълт бутон. И какво налага неговата употреба в този етап? Примерно в по-ранна, примерно стрелкуване, т.е. розетка и вече начало на стрелкуване и разклонение. Именно в този етап културата изразходва много енергия, а енергията се свежда до аминокиселини, до захари, въглехидрати на практика в самото растение. Освен, че подаваме тези активни съставки като аминокиселини и като, примерно, цитокинини, които са тук, като глицин, бетена, именно бора е основният провокатор и основният транспортьор вътре на тези въглехидрати, които са изключително нужни в фенофаза, примерно стрелкуване и после цъфтеж и разклоняване. Затова бора стимулира и предвижва тези въглехидрати в самото растение и спомага наистина за безаварийното и продуктивно стрелкуване и разклоняване, а вече в по-късен етап приложен този продукт, вече в образували се зелени бутони и някои имат практиката да го прилагате на жълт бутон, тогава вече той пряко ще въздейства върху продуктивността, т.е. върху опрашването, плождането, откъдето идва и вече самият завраз, който се изравнява в шушулките и да бъдат изпълнени. И молибдена пък има пряко действие върху образуването на масни киселини, които са примерно и в рапицата, образуването на по-качествено олио, т.е. на по-качествено масло, от където идва по-високият и по-качествен добив. За това се използват бор и молибден съчетание продукти, за да могат да ви свършат именно тази работа. Нали, молибдена си има и пряко въздействие върху усвояването на азота, който е в почвата или пък който е в продуктите от вашата технологична схема за лесно подхранване на културата. И другият продукт, който искам да спомена при рапицата, това е именно Fertilider Alpha с високо съдържание, виждате, на фосфор, на бор и по-малко съдържание на азот. Този продукт е също много добър наложен на практиката и каква е неговата разлика? Тук виждате, че няма, нали, молибден и не е регистриран за биологично земеделие, но прилагайки ги на фосфор с бор, те действат като синергисти и имат по-добро действие. Т.е. фосфора, приложен примерно съвместно бор, се подпомага неговото усвояване, защото на практика енергийният източник в самото растение е фосфора, който подпомага пък по-лесното усвояване и предвижване на самия бор в растенията. А и друго нещо, че когато излезе от зимен покой рапицата, много често се появява антоциановото доцветяване и полилавяване, което се е следствие от ниските температури и блокираният фосфор, който сте подали в почвата. А когато му подарите, нали, малко и свеж фосфор през листата, т.е. извън кореново подхранване, тогава вие много по-добре спомагате усвояването на и подавате свеж фосфор през листата, макар и в много малки съотношения. И само последно ще приключа с още два продукта, които са не мултифункционални, а са продукти, които може да се използват при пшеница, ечемик и рапица. Това са именно Fertilider Vital, който е с съдържание на макроелементи азот, фосфор и калий и с съдържание на 6 ключови микроелемента в малки, но ключови дози. Това са желязо, молибден, цинк, манган и бор, които са в комбинация, те провокират някои физиологични процеси в растенията и подобряват фотосинтетичната активност, като именно това търсите, по-добра фотосинтеза, по-добро изхранване на растенията и съответно
достигаме до покрайни и стабилни резултати, а и по този начин заздравявате, пак казвам, растенията. Извън кореното приложение на торове е именно целящо заздравяване на фитосанитарния физиологичен статус и културите да могат да бъдат много по-уязвими на растенията, като тук приложението при пшеница и ячимик е от фенофаза вратене до флагов лист, а при рапица е от фенофаза розетка до, примерно, до зелен бутон, до фенофаза бутонизация. Другият продукт, който е също използван и на който може да разчитате, това е Fertilizer Trio и който също може да се използва при тези три основни есенни култури. Този продукт е със съдържание на азот, сяра и магнези. Всички знаем от агрохимията, че такъв тип продукти, те си действат като синергизъм. Тоест азота, вие подпомагате по някакъв начин азотното подхранване, примерно приложен в фенофаза активно вретенение до флагов лист или вече в, от млечна към восъчна, т.е. в млечна зрялост, ние можем, подавайки азот съдържащи продукти, да подпомогнем единствено и само качеството, примерно, на продукцията, а не количеството, така че такъв тип продукти може да ви помогне в семенни участъци, в пшеници, които, примерно, очаквате да ги реализирате на по-висока цена, като с хлеопекарни качества. А сярата, примерно, пък влиза като, нали, трансформирайки се вътре в самото растение, до серни аминокиселини, които образуват, т.е. и ви стимулират, допълнително ви дават енергия и после ви служат като градивна структура на протеините, които, натрупвайки протеини, повече аминокиселини, нали, градивната структура на протеините, тогава се образуват и повечето протеини, които биват екскортирани към регенеративните органи, оттам вече ви получавате по-добрите и качествени показатели на зърното. Пък магнезия е в структурата на хлорофила, а хлорофила има пряко действие върху процеса на фотосинтеза, така че такъв тип продукт може да ви удължи малко при зърнените култури вегетационният период, а откъдето колкото по-зелено, с прости думи, стои растението, толкова по-дълго време ще се изхранват вашите култури, а оттам вече ще имате и по-добри крайни резултати. При рапица, примерно, пък неговото приложение е от фенофаза розетка до отново до към зелен бутон, защото тогава културата, като маслодайна култура, изисква много добра фотосинтеза, изисква също натрупване на серни аминокиселини, изисква азот, който спомага, нали, сярата и азота спомагат също за натрупването както на аминокиселини, така и на, нали, тези аминокиселини в крайна сметка се свеждат до повече крайно количество на маслото. А пък и вече знаем, че, нали, освен че хората искат показатели, нали, за качество на параметрите, на, нали, дали има чужди в самата продукция, там се търси и маслодайно качество, т.е. количество, процент на маслото в самата култура, така че този продукт има съществено влияние върху качествените показатели на тези три култури и върху продуктивността на фотосинтезата. И с този продукт аз смятам да приключа моята презентация, защото надявам се да не съм ви отекчил, но тези неща, които ги споделям, те са освен национални, те са и международни, защото с чужденците от Източна Европа особено сме се сработили доста добре, обменяме опит и същото време го споделяме на наша почва, т.е. на национално ниво, и по този начин се стараем да правим по-качествено съвременно земеделие. Като сега оставаме след кратка пауза, ще се върнем, за да отговорим на въпросите, които сте задали или които първо ще задавате, заедно с нашия екип и главен асистент доктор Минев, ние ще отговорим на въпросите, които сме получили. От мен и от фирмата Тимак Агро България най-добри пожелания и до нови срещи на полето. Благодаря.
Ами освен да ви благодарим, че уважихте нашето събитие, нашият онлайн вебинар, който излъчихме, за да послужи като предварително обучение точно преди сезона и използването на, т.е. и употребата на листните и коренови биостимулатори като основни оръжия в поддържането на физиологичната активност на културите. Аз предлагам да пристъпим към въпросите, които сме получили, като до момента са 3 на брой, за да можем да бъдем максимално полезни. Като ще започна с първият въпрос, който е зададен от нашите зрители. Според вас, гранулираните азотни торове, които внесохме като първо азотно подхранване, скопки амониев нитрат, в рамките на тези температурни амплитуди, дали са допринесли за осланяването и изсъхването на листата? Това е един изключително, може би, резонен въпрос, но аз бих искал да дам думата на главен стен доктор Минев, защото е вещ точно в агрохимията и би дал по-обзорна картинка на самия въпрос. Аз благодаря за въпроса на вашия зрител. И така, преди да пристъпя към отговор на въпроса, ви призова, ако са възникнали някакви въпроси, без да се представяте, да питате. В крайна сметка, това е и целта на днешното мероприятие, не само на днешното, на всички вебинари. Пътувайки страната, ние виждаме, че посевите като цяло, някои са в по-добро кондиционно състояние, а други са в по-лошо, като масово жълтеят на места. Това се дължи на температурните, именно на тия температурни амплитуди, тъй като ако обърнете внимание, нали, между българската и чуждата селекция също има разлики, тъй като чуждата селекция така по-рано стъпва в вегетация и тия температурни амплитуди и по-ниски температури влияят така по-негативно върху растежа и развитието на растенията, върху появата на тия пригори, които са по листата. Азотно торене също оказва влияние, между другото, освен сортовата разлика, която се наблюдава. Тази зима най-вероятно сте обърнали внимание, че физиологичните процеси, т.е. вегетационните процеси на някои места почти не спряха. И в началото на края на януари, началото на февруари, така масово се усети един дефицит за азот, т.е. азотен глад. Без внасянето на гранулати просто нямаше как да се мине. Въпросът е в тяхното количество, въпросът е в условията, в които вие внасяте в почвата, защото от презентацията, която изнесох, най-вероятно се предбили представа, че и изобилието на почвена влага също влияе върху достъпността и усвоимостта на азота. Също така, това жълтеене на есениците също може да се дължи някакъв предшественик. Например, царевицата, който остава голямо количество жътвени остатъци и сега се затоплят на почвата, започват тия намножавания на тия микроорганизми, които се явяват като конкуренти. Така че причините са комплексни. Причините са комплексни плюс големи количества азотни торове. Те на празно наскоро сигнализираха, че има отравяне на питейните води в Северна България, а че трябва да се прецизира това нещо, ако трябва да се разделят тия азотни торови норми, няма значение дали под формата на амониев нитрат или карбамид. По принцип, под формата на карбамид са по-ранни сроковете, но в никакъв случай не е януар. Дали, по-ранни са сроковете, аргументът какъв е? Когато възобнови активната вегетация, пшениците да ги освояват тия хранителни вещества, които са днес с торове.
Така че причината тук са тия резки температурни амплитуди. Не толкова азотни турени в случая, колкото този температурен стрес. И за съжаление тази година се прояви в пълна сила и просто ще бъдат стопаните така принудени да вземат в последствие, като се стабилизират температурите над нулата, става въпрос средните температури, когато се повишат, вече да преминат към стимулиране и подхранване на есениците. Защото, пак казвам, всяко пожълтяване, всеки пригор, всяка хлороза, нали, който се прояви, рефлектира и върху добива. Ние това не може да го избегнем, тия климатични вариации, вариациите в климата, но нашата задача е да ги сведем до минимум. Благодаря ви. И аз ти благодаря, Стендмениев, за отговора. Само ако мога да направя на допълнение към отговора на главен асистент доктор Минев. При всички случаи, да, това азотно подхранване, съчетание с тези температурни амплитуди, е повлияло и аз ще дам поне моя анонс, такъв какъвто го виждам. Значи, какво се получи? Аз го казах и по-рано. Температурите, имаше един период от време, примерно около 2 седмици, където температурите се задържаха трайни, положителни, дори високи. Нестандартни, около 20 градуса, даже някъде може да се ги надхвърли тези градуси, 20 градуса. Като културата, пшеница, рапица, ечемик, най-много се наблюдава това нещо при пшениците. Тези, които са подхранили като първо азотно подхранване, нали, там където имаше едно изтегляне, дори рано декемврийско торене с урея, или пък тези, които направихте подхранването с амониев нитрат преди тези положителни температури. И когато вече сте приложили тура и културата примерно се е разкалила и е тръгнала частично да вегетира, тогава тя може би е абсорбирала, т.е. може би е асимилирала част от азота, който сте подали. Обаче след една седмица или седмица и половина след това паднаха тези ниски температури, които бяха в порядъка примерно от 18 до минус 15 или минус даже 18 градуса, казах, че имаше в Добруджанския район. Където какво се получава? Асимилирайки частично от подаденият от вас азот, се увеличава тургорно състояние на растенията. Когато увеличим тургорно състояние на растенията, тогава се повишава и водната концентрация в самото растение. Може частично, ако на повърхността на почвата в порядъка на 1-2-3 см примерно е изпръхнала от следствие от вятъра почвата, се получава повишаване на солевата концентрация от торенето с азотен продукт и в случай какъвто сте посочили вие амониев нитрат. А когато се увеличи солевата концентрация вътре в рамките на самото растение, тогава растението изпитва нужда от повече вода. Когато са паднали температурите, се блокира усвояването на храна и на всякакъв тип вода, защото растението прекъсва своя вегетационен период. И тогава какво се получава? Разкъсва се мембраната на клетките, които са в самото растение, оттам изтича вода и след което тя замръзва и се получава точно това нещо, изсъхване на листната надземна маса, от където може азотното подхранване да е повлияло и да е допринесло за това пожълтяване масло, което е изключително много, пак казано, в рамките на Североизточна и Източна България. Вторият въпрос, който е зададен от Емил Емилов, той е следният. Могат ли да се смесват листните торове или биостимулатори с ПРЗ, т.е. с препарати за растителна защита? На този въпрос ще отговоря аз, като моят отговор еднозначно не е да или не. Именно ние сме доста подготвени за такъв тип въпроси и такъв тип практика, защото
Може би сме една от много малките компании, които правят тестове за смесимост и съвместимост на биостимулаторите с активните съставки на хербицидите, фунгицидите и инсектицидите, т.е. на пестицидите като цяло. Преди ние да ги изпитаме в рамките на България, в Франция те биват изпитвани с всички или с повечето активни съставки, които ние имаме такава база, като ние имаме такава база данни, но какъв би бил проблемът, ако примерно вие нямате отговор и защо ви казваме винаги да се допитвате до доставчика, независимо дали сме ние или някой друга фирма. Винаги трябва да се допитвате до доставчика на продукта, който са ви, който са ви продали. Съответно да го питате дали има тест за смесимост или съвместимост, или най-малкото, което може да направите, да си направите сами тест за смесимост. В какво се изразяват проблемите, ако в случая не сте подготвени и някой не ви е помогнал, т.е. да ви каже дали са смесими или съвместими? Именно тестовете за смесимост се свеждат до това. Ако продуктите не биват, т.е. не бъдат смесими, а вие направите такъв опит в резервоарния ви разтвор на пръскачката, физически, ако не са смесими, може да се получи едно изпенване в пръскачката или утаяване, което би затруднило работата на полето или също да се изкристализира. Друго нещо, което сме наблюдавали ние от наш личен опит и сме рефлектирали и сме оправили този проблем, именно миналата година в едно немалко стопанство имаше проблем с използването на възникна такъв проблем, в последствие ние го правихме, но примерно прилагайки на тези по-високопроизводителните самоходни пръскачки в резервуара, защото той има като едно като резервуарче, прилагайки там нашият биостимулатор, водата, т.е. концентрацията на водата не беше достатъчна да разтвори самият биостимулатор, което оттам самият биостимулатор доведе до изкристализяване и запушване на дюзите на пръскачката. Като установихме проблема, беше именно, че този продукт трябваше да бъде внесен от горната страна на пръскачката, т.е. за да влезе в вече много повече работен разтвор, който се свежда до много повече вода, т.е. да може да се разтвори от самата вода. Ето, че това не е било проблем практически, но когато вие нямате отговор на това, което се е случило, няма как да го поправите. И т.е. винаги може да грешите. Затова винаги го беседвайте, преди да използвате поне частично от нашите продукти, вие се допитвайте до нашите регионални представители. Другото нещо, което може да възникне, ако нямате такава база данни, аз пак казвам, че ние имаме и с гордост го заявявам, именно това е теста за съвместимост. Съвместимостта означава комбинацията между повече от един продукт, т.е. комбинирайки биостимулатор, примерно с хербицид, фунгицид или някой от пестицидите, техните активни съставки да не се действат като синергисти. Ако се действат като антагонисти, може да не е видимо за човешкото око, но вие да не видите резултата, който желаете и който, нали, търсим вследствие от употребата на какъвто и да е биостимулатор. Другото нещо, което е, нали, използвайки примерно такъв тип продукти, примерно с масло с хербицидите, някои от биостимулаторите имат и т.е. повишават хербицидният ефект. Това е също към съвместимостта на продуктите. Т.е. може някой от продуктите да подпомогне хербицидният ефект или да не вземе участието в хербицидният ефект, или пък да повлияе негативно на хербицидният ефект. Затова ние успешно вече правим такива опити заедно с професор Тонев, като сме установили кои биостимулатори имат точно такъв ефект. И това е на практика, с което аз мога да отговоря на вашия въпрос, ако, нали, сте разбрали и съм отговорил правилно. Смятам да превключа към третият въпрос, който е зададен също от Емил Емилов.
Има ли значение работният разтвор при употреба на листни торове и биостимулатори, които биха се отразили неблагоприятно на културата или да се компрометира ефективността на самите продукти, които използваме? Ако трябва да разбирам, работен разтвор и смесването на биостимулатори, да. Ами, тук мога да отговоря също аз на този въпрос за работният разтвор. Той, асистент Минев, спомена по-рано в презентацията, нали, че е важно работният разтвор да бъде съобразен, но аз мога да добавя защо трябва да съобразявате работният разтвор при използването, примерно, на биостимулатори. Защото, примерно, ето сега в такъв тип условия, ако сте използвали някои, ако са правили по-ранни третирания или сега, примерно, ви се налагат от такива третирания, имате условия за третиране, т.е. имате трайно задържане на положителните температури, влизате да пръскате, но после пак паднат температурите, което означава, че може частично пак да се прекъсне вегетационният период, което означава липсата на транслокацията вътре в самото растение от употребата на какъвто и да е било продукт. Ако бъде в съчетание, примерно, тази транслокация и нейната липса, в съчетание с мед съдържащи продукти, с азотни продукти, тогава може да се наблюдава пригори върху растението, ако не съобразите работният разтвор и условията, пак казвам. Също нещо може да се прояви като негативни последици и защо трябва да се съобразяват работните разтвори, защото, примерно, някои от нашите регионални представители ви препоръчва употребата на хикс продукт, примерно 100 мл на декар, със стандартният за страната работен разтвор 20 литра на декар, вие получавате една концентрация, която е необходима за разтварянето и правилното използване на този продукт, който сме ви препоръчали да употребявате. Обаче това нещо, ако не бъде спазено, примерно като тази доза не е 20 литра, а е понижити, т.е. на 15 или на 10, и в този работен разтвор сме включили примерно тези 100 мл хикс продукта и примерно съдържанието му е мед или азот, казвам, нали, продуктите, които биха могли да бъдат проблемни, тогава вие увеличавате концентрацията на продукта, който сме ви препоръчали, и пак, ако бъде съчетание с стопиране на вегетационния период, нямаме транслокация в самото растение, тогава имаме задържане на активното вещество в там, където е попаднал работният разтвор, той не може да бъде разнесен в самото растение и тогава може да се наблюдават пригори. Или пък другото, ако използвате същото нещо, понижите концентрация, т.е. работния разтвор, в същото време се увеличава концентрация на този продукт, който сме препоръчали, съчетан с високи температури, пак примерно азотен продукт, тогава вие може да нанесете и да направите отново пригори. Затова работният разтвор трябва да бъде спазван, нали, който сме ви препоръчали. Ако мога така да ви отговоря. Следващ въпрос, който е от Антония Митева. Кои ваши биостимулатори могат да се смесват с хербициди? Кои наши биостимулатори? Значи, нашето портфолио е... Отново ще отговоря аз. Портфолиото е достатъчно голямо, за да ви отговоря, нали, едностранно с отговор да или не. Но доста от... зависи от кои хербициди сега, примерно за противожитни ли, за противошироколисни ли, с смесен спектър на действие ли. Нали, тук въпросът е с скоби, но има достатъчно продукти, които те първа предстоят да бъдат използвани и които са смесими с, нали, с примерно за борба с ефемерните и с ранно пролетните плевели, които са основни. Сега няма да назовавам имена, примерно, и на фирми, защото, нали, няма нужда да правя реклама, но
Ако ви интересуват конкретни продукти от нашата гама FertiActive и FertiLeader и когато ни кажете точен хербицид, тогава всеки един от нашите регионални агрономи или пък регионалният агроном, който е за вашия регион, би ви отговорил с правилен отговор. И има още един въпрос от Георги Мандински. Може ли да се смесва FertiLeader Trio с фунгицида заради сярата? С фунгицири заради сярата. FertiLeader Trio е, да, той горе-долу съвпада сега, ако го използвате като... Пак ще отговоря аз на този въпрос. Може да се използва, но... пак казвам, зависи с кой ви сте написали фунгициди, т.е. не ми назовавате точен фунгицид. Другото нещо, което прави въпросителният, примерно за употребата на FertiLeader Trio съвместно фунгицири, предполагам, че говорите за второ фунгицидно пръскане, когато примерно гоните борбата срещу фузариума, нали, и така нататък, но няма значение. Тогава, примерно, ако ми говорите за дали ще се нанесат, дали ще се образуват прибори, примерно по културата, това зависи много от високата температура. Т.е. зависи от това каква е температурата и кой е момента на употреба, в кой момент употребявате, нали, FertiLeader Trio, но да, FertiLeader Trio е съвместим с доста голяма част от фунгицирите, както за първо, така и за второ влизане. Но по-скоро, ако назовете конкретен фунгицид, нали, няма значение, аз ни оставяме на разположение така или иначе. А може да питате и някой от... Всеки един от нашите регионални агрономи може да ви отговори точно, когато му зададете точния въпрос. Т.е. кой фунгицид, с кой от нашите биостимулатори ще бъде отговорен с точният отговор. Дали може или не може. Ами, тук колегите ми написаха, че няма други въпроси към момента. Все пак ще изчакаме още малко, но се надявам да сме ви отговорили компетентно на тези, които не сме ви отговорили, които отворих скобки, нали, за допълнение на въпроса. Пак казвам, обръщайте се към нашите регионални представители, които имат достатъчно база и сме провеждали достатъчно обучение за смесимост и съвместимост на биостимулаторите, но независимо дали използвате, т.е. да кажем примерно, че не използвате, винаги трябва да се обръщате към доставчика на лесни торове и биостимулатори, защото това е важно. Най-малкото, примерно, може да си проверите pH-то на разтвора на някои от пестицидите и на биостимулаторите, което може да е първият сигнал дали са съвместими и дали са смесими, и задължително си правете тестове за смесимост преди да използвате каквато и да било каквито и да било продукти. И към момента аз не виждам други въпроси. Предлагам да изчакаме още 2-3 минути, но се надявам така да сме били с главен асистент доктор Минев максимално полезни за аудиторията и за земеделските производители. Това нещо го правим именно да подобрим използването на биостимулаторите, които използвате, и да ги прилагате в точно определени моменти. И, нали, съответно да получавате добри резултати вследствие от тяхната употреба, за да нямате загуба на ресурси. Тук получихме един въпрос. Pacifica Expert, дали се смесва с FertiLeader Vital? Аз веднага, след като сега напусна тази конферентна връзка, ще го проверя в нашата база данни дали се смесва и ще отговоря под вашият въпрос. Тоест няма веднага, защото в момента съм в самия вебинар и няма как да се отворя таблицата да проверя. Но ще ви отговоря след като затворим връзката. И ви благодаря за
въпроса в същото време. Ами за тези, които се колебаете да задавате вашите въпроси, не се притеснявайте, задавайте ги, независимо от това, че сега затворим нашата конферентна връзка. Ние ще отговорим на всеки един въпрос под вашият коментар. И аз мога да пожелая от името на екипа на Тимак Агро един успешен сезон, така с добри крайни резултати и една здрава и позитивна година ви пожелавам. И това е от нас, колеги. Най-добри пожелания!